Преди да решите, мога ли да кажа нещо? Знам, че не съм най-добрият баща на света, но в живота си съм правил много грешки, но съжалявам само за едно. Съжалявам, че не съм целувал достатъчно. Не целувах майка ти всеки път, когато ми се приискаше. Не целувах теб, докато спеше. А после вече беше късно. Огледайте се. Всички панелки наоколо ще рухнат, ако в тях не приспиваме нашите деца. Тази маса щеше да се разпадне, ако на нея не слагахме хляба си. Радвайте се на своята младост. Ще разберете защо чак когато я загубите. И след 20 години, когато погледнете снимките от тази сватба, ще видите колко красиви сте били всъщност. Не сте толкова бедни, за колкото си мислите. Не сте толкова дебели, колкото ви се струва. Не сте толкова нещастни, колкото изглежда. Не тичайте през сърцата на хората. По този начин ще унищожите своето сърце. Простете обидите. И ако разберете как, моля ви се, кажете ми. Не се страхувайте какво ще стане утре. Може да се разделите още в понеделник, а може да посрещнете и златната си сватба. Всичко е въпрос на късмет. Но едно е сигурно. И вие ще остареете. И когато един ден децата ви ядосат, ще им кажете: а едно време ние уважавахме родителите си. Уважавайте родителите си. Но преди всичко се целувайте. Просто се целувайте.